Здравейте, аз съм Марто Тонев Стринджера и току-що ме подсетиха, че в колекторса на Diablo 3 Reaper of Souls има нещо доста интересно, което не съм ви показал и за което съвсем бях забравил. Артбука, който ви показах в видеото, ако не сте го видели, може да го погледнете. В някои от страничките на артбука има ето този знак, едно щитче, което може да се комбинира с една апликация за iOS и Android, Blizzard AR, която ви позволява да видите един специални 3D моделчета, скрити в артбука. Инсталирал съм една iPad, понеже екранът е по-голям. И сега ще ви покажа. Почвам от този концепт на Crusader, който когато бъде сканиран, изкарва на екрана 3D моделче на Crusader, което раздава правосъдие. Yep, it's awesome. Продължавам нататък с... Надявам се, че съм отбелязал всичките. Но може би не съм. Продължаваме нататък с тази страничка, с това симпатично чудовище, което сега ще сканираме. И ето го. Дано не ми отхапя пръста. Страшен симпатия, да. Кълчето беше от двата страна. И мисля, че това. Не е изключително да съм пропуснал нещо, но в общия ни това е една доста... Опа! Открих още доста. То се голям. И неговия приятел от другата страна.
Да, това в общи линии е Virtual Reality добавката към артбука, която е така приятна за игравка. Апликацията има за Android и за iOS. Също няма нужда да ви я линквам. Вие ако имате артбука, отзад в артбука си пише. И да, я да видим дали няма някакъв бонус. Няма скрит бонус. Да, това е артбука на Diablo 3, Reaper of Souls, колекторса, и това е Virtual Reality добавката, скрита в книжката. Така че ако имате артбука, разцъкайте и вижте, готино е.